изобщо да ти преча на бизнеса, даже напротив. 100 по 30 дена. I'm the bad guy. I'm the I'm the I'm the I'm the I'm the Здравейте, приятели! Аз съм Джусепе Бастросанти и съм агент по недвижими имоти в Ера България. Сега ще ви покажа едно видео, което направих на живо по време на отворен дом. Ще чуете разговор с един управител на 30 имота, който има дългогодишен опит в отдаване под наем и на нощувки. Обсъждаме, калкулираме каква ще бъде чистата доходност на един апартамент. В един имот, който е разделен на 4 едностайни апартамента, точно на центъра на Варна, зад хотел Графити. 100 по 30 дена, Да. 65% заедост. Ага. 0,65 По дена. 12. Нали по 12 месеца. Аз по-скоро би казал по 6 месеца. Нали? Само за 6 месеца да калкулираме. Да. Ага. Колко? Така по-може. Така по-може. Да. Ако калкулираш само лятото, по-може. И по 4 да се Значи, направи. По 30 дена, 3000. По 0,65 заетост. Да. По 6 месеца. 11 евро. За един имот. Да. Или за 4. Не, за то само. Да. Други не могат да печелят. 25%, минус 25% го направиш. 125. Ако съм си го направил аз, горе-долу, нали? Ако ти го управляваш сам и е Да. твой имота и ти чистиш, може би ще имаш толкова разходи. Ама Да. ако даваш на фирма за управление, почва да се всички данъци, осигуровки, данък печалба и код съседиш си на 45%. Ето на фирма на управление. Тогава те си си на имат, 55%, че и повече. Казвам тук като човек, който управлява 30 апартамента. Да, да. И през фирма ли? Аз имам фирма за управление. А, ти си. Тъй, че човек, това е истината, разбери. Хубаво е като Добре, това е- да знаеш, аз че пак точно Точно така, да. го върши, Да. разбираш ли? Ако го дам... Смяташ, Да. истината е някъде. Да. Нищо Добре, не е да. точно. Не искам изобщо да ти преча на бизнеса, даже напротив. Не, Говоря не. си, който по бизнес иска да печели найем. Но там за този апартамент може да го сметна. Здравейте, приятели! Сега гледате втората част от предаването на живо, което направих по време на отворения дом. Ще слушате за оптималната печалба на най-големия имот. Направете извадката от това, което слушате и умножете по 4. Оборота на година, тук според мен за точно този апартамент, би бил не повече от 17 000 евро. Оттам за човека, който го притежава, драска е направо на половина, че има под половина. Горе-долу за този, който го притежава, би печелил някъде около 8000 евро. Ще остана за него, ако е с фирма управление. Ако сам се го управлява, този имот, ще остават за него грубо около, може би 13 000 евро. И сега направо на готово сме смятали и негативното изчисление за 4 имота. 24 000 е най-негативно. До 30 Да. Между 25 30 000 евро чиста. Да. Така. Ако го вземеш за 400 000 евро, върху 30 000 евро, ти си на 8%. Да, добре. За центъра на Варна е добре. Добре. Не си направи се. Така сметната е вярно. Оптималната печалба за 4 имота плюс негативната печалба за 4 имота върху 2 и ще намериш отговора каква ще ти бъде чистата доходност на година.